това. Издигам те, само те. О, каманта гора Масая. Издигам те, само те. Издигам те, само те. Рока манта, рока масей. Издигам те, само те. Издигам те, само те. Рока лесей. Издигам те, само те. За любовта ти. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. За любовта ти. Любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. Благодаря ти. Благодаря ти. Благодаря ти. Благодаря ти. Благодаря ти. За любовта ти. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, Която показваш всеки ден към мен. Благодаря ти. Благодаря ти. Исус. Благодаря ти. Благодаря ти. Исус. Благодаря ти. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. Сега. Благодаря ти, Исус, благодаря ти. Благодаря ти. Благодаря ти. Сега всички. Едно докосване от теб и ще бъде различен. Айде цялото. Едно докосване от теб и ще бъда различен. Айде църква, кажи го. Едно докосване от теб и ще бъда различен. О, Рора Масей. Едно докосване от теб и ще бъда различен. Дръжте това, дръжте това. Едно докосване от теб и ще бъда различен. Искаш ли да бъдеш докоснат от Христос? Издигайте ръце. Искате ли да бъдете докоснати тази вечер? О, Кена Басо. Кажи го, кажи го. Едно докосване от теб и ще бъда различен. Точно така. Различен. Едно докосване от теб и ще бъда различен. Тук съм, за да ти се покланям. Тук съм да те хваля и да се покланя. Алелуя. Тук съм да те хваля Кажи го, кажи го. и да се покланя. Айде, църква. Тук съм да те хваля Кажи го, кажи го. и да се покланя. Тук съм да те хваля и да се покланя. Едно докосване от теб и ще бъде различен. Едно докосване от теб и ще бъде различен.
Едно докосване от теб и ще бъде различен. Едно докосване. Кажи на Исус да те докосне там, където си слаб, да станеш силен. Кажи, Исусе, там, където не мога, ти можеш. Докосни ме, за да стана И да силен. се покланя. Там, където съм слаб, да стана силен. Тук съм да те хваля. Кажи го, кажи го. И да се покланя. Защо си тук? Защо си тук? Тук съм да те хваля. Защо си тук? И да се покланя. Тук съм да те хваля. И да се покланя. О, да, Господи, тук съм да те хваля. И да се покланя. Сега всички заедно, всички заедно. Едно докосване от теб и ще бъде различен. Айде, църкво, айде, църкво. Едно докосване от теб и ще бъде различен. Едно Докосване от теб и ще бъде различен. Едно докосване от теб и ще бъде различен. Подайте цялата слава на Христос. Готови ли сме за Божието послание? Кажи, готов съм в името на Исус. Кажи, отварям сърцето си, за да приема Божието Слово. Добре, нека се молим. Небесни Боже, аз те моля в името на Исус. Говори това, което искаш чрез устата ми. Мисли чрез умът ми, говори чрез устата ми. Моля те, Господи, това семе да падне на добра почва и да даде не 30, не 60, а 100-кратен плод. Нека да бъде това слово за поправление, изобличение, наставляване, за да знаем как да ходим по Твоите пътища. Господи, ние Ти благодарим тази вечер и Ти отдаваме цялата слава. Понеже знаем, че без Слово нищо не е се случило. Всичко става чрез Твоето Слово. Ти създаде небесата, Ти твори небесата, Ти твори земята чрез Твоето Слово. И нека Това Слово тази вечер да твори нещо велико в тях. Нека тази вечер това Слово да роди нещо велико в тях. В името на Исус. Църквата казва Амен. Отдайте слава на Христос. Добре, бързам да влизам в темата. Онези, които си пишат записки в телефони. Темата, която я кръстих днес, покритото ще оцелява. Покритото може да оцелява. Или онова, което покриваш, Бог ще го опази. Онова, което покриваш, Бог ще го опази. Или покритото ще оцелява. Какво имам тази вечер да кажа чрез това слово, което Бог ми вложи в сърцето да го споделя с Божият народ? Днеска много пъти или много често ние се опитваме да покрием нещо с собствените си сили. Чрез емоциите ни, чрез религията, чрез неща, които ние се опитваме да покрием. Но повярвайте ми, ние не можем да покрием нещо, което не е покрито от Христос. Което не е покрито от благодата. И ние много пъти се опитваме нещо да направим по собствените си сили, чрез нашето его, чрез нашето самочувствие, нещо да направим, за да запазим и да покрием и да запазим. Но повярвайте ми, няма да успеем. Какво имам предвид тази вечер? Ако отворим в Битие 3 глава 7 стих, първите хора в Едемската градина, Адам и Ева, направиха нещо, което те се опитаха да покрият голотата си. И нека видим тази история, тяхния опит, за да покрият голотата си след прегрешението, което Ева яде от дървото на доброто и злото. Ние знаем, че очите си отвориха и те разпознаха какво е зло и какво е добро. И какво е, искам да ви кажа, че когато Бог дойде при тях, те починаха да се крият, но те взеха от дърво, от смокиново дърво, листа, за да покрият голотата си. Адам и Ева се опитаха да покрият по-човешки голотата си, но идва Бог и им дава покритие чрез благодата си. Как?
Вижте, те се опитаха да крият голотата си, но Бог казва, няма как да стане. Ти ако се опитваш да криеш голотата си, ти не можеш сам по само себе. И много, много силно ни казва посланието на апостол Павел, че ние сами по само себе си не можем и не заслужаваме тази благодат или да бъдем спасени. А благодата, която дойде и покри голотата ни. Благодата и кръвта на Исус покри нашата голота. Амин? Но какво направи Бог там? Един пророчески акт, който можем да видим самия Исус в Едемската градина. Самия Исус в Едемската градина. Какво направи Бог? Казва, ти не можеш да се покриеш, аз ще направя нещо пророческо. Ще дам жертва, агне, ще взема кожата и ще ви облеча с кожени дрехи, за да ви покрия. И това е първата жертва в Библията, първата жертва в Едемската градина, когато Бог какво направи? Уби животно и това в много хора казват, не се пише в Библията конкретно какво било животното, но чрез теолози и чрез богослови казват, че било агне. И агнето какво символизира? Жертвата на Христос. Бог даде агнето още в Едемската градина, за да покрие чрез благодата и кръвта на Исус голотата ни днес. Халелуя! И Господ Бог направи кожени дрехи на Адам и жена му и ги облече. Виждате ли, че те се опитаха да покрият своята си голота чрез листа, което откъснаха от дървото, от смокиновото дърво. Адам и Ева се опитаха да покрият греха си с листа. Временно, но недостатъчно. Това е човешко решение. Те взеха временно да крият голотата си. Но това е човешко решение. И ние днеска се опитваме също да покрием някакви неща в живота си. Ние взимаме някакви листа, ние взимаме някакви решения, ние взимаме някакви ситуации, които се опитваме да прекрием някакви неща. Голотата си, живота си, семейството си, понеже знаем, че... Но не. Бог казва, това не е решение. Това е временно. Аз дадох жертвоприношение синът си, както даде в Едемската градина. Жертвата, агнето, който ги покри с кожени дрехи, това означава благодата и кръвта на Христос, който дойде нашето изкупление и той не покри. И днеска ти не можеш да взимаш решение да криеш някакви неща. И защото казва, достатъчно ти е моята благодат. Благодата може да те покрие. Кръвта на Исус може да те покрие. Какво искам да кажа? В Едем беше убито това животно, за да облече човека на Голгото. Той даде сина си, за да покрие завинаги. Смолата. Чуйте сега, какви пророчества идват. Аз вярвам, че това слово, ако го разберете, толкова ще бъдете благословени в името на Исус Христос. Ние виждаме, че още в Едем Бог е промислил за жертвата. Там е пророчески акт, че даде сина си като агне. В Откровението на Йоан 13 глава 8 стих беше за клането агне. Виждате ли, че няма осъждение за онзи, който е в Христос. Той покри чрез жертвата, когато Адам и Ева бяха голи в Едемската градина, откъснаха листа, за да покрият. Това беше човешкото решение. И искам да кажа моя апел днеска към църквата. Какво правиш ти, какви решения взимаш, как искаш да покриеш твоето его, твоите неща в живота си, твоето семейство. Не можеш ти да покриеш нищо. Достатъчно е, казва словото, за клането агне, което е кръвта на Исус и неговата благодат. Забележете, че Бог е приготвил вече агне преди още да дойде осъждението на Адам и Ева в Едемската градина. Бог казва, не, махнете листата. Аз ви давам моята милост, моята благодат и моята кръв. Забележете, че изкуплението не става просто така. Това е пророчески акт, че трябваше да има кръв, пролята кръв. И това беше агнето в Едемската градина. Без кръв няма изкупление.
Ако нямаше кръв, нямаше ние да бъдем днеска покрити с кръвта на Исус. Нямаше да бъдем защитени с кръвта на Исус и нямаше да има благодат. Адам и Ева се опитаха да покрият срама си с човешки начин. И днеска много пъти ние се опитваме да покрием някакви неща по-човешки. Но няма да стане. Бог идва и казва: хлопам на вратата ти и чакам, отваря, аз ще те облеча. Онези, които се кръстиха, казва в Господа Исуса Христа, Павел казва в Римляни, че те приеха нова дреха. Че те взеха нова дреха. Халелуя! И ти си покрит вече. Благодата на Господа е върху живота ти. Не дей да се опитваш ти сам по-човешки да взимаш някакви решения, за да прекриеш някакви неща в живота ти. Но Бог тази вечер ти дава пълното право, защото жертвата беше още в Едем промислена за теб и за живота ти. Какво казвам? Смокиновите листа символизират религия, самоправда, външно решение и вътрешен проблем. Те взеха листа, но какво е това? Много пъти използваме религията и си казваме: прав съм аз. Тук е праведно това нещо, което правя аз. Или твоята праведност и си мисли, че си прав. Не, аз така ще направя. Не, ти не можеш, защото това са човешки решения. Ако познаеш и оставиш благодата на живота ти, която ти дава сила и тя те покрива. Защо казвам, че покритото ще оцелява? Покритото, това, което покриваш ти. И по-надолу ще видим как можем ние да покрием днеска в Христос живота си, децата си, семейството си, самите нас. Халелуя! Кръвта на невинното създание в Едемската градина беше пролята. Бог покри греха чрез заместителната жертва. И това беше синът му. Това беше синът му. Виждате ли, в Едемската градина може да видим Христос, пророческия акт. Как след 2000 години Битие, 3 глава, се изпълва в Йоан. Как той изпрати сина си на жертва, за да покрие днес църквата си. Псалом 91 казва: аз ще те покрия с перата си. Аз ще те покрия, защото ти ще бъдеш под моето прибежище. Църквата там е скрита. Църквата там е покрита. Но не трябва чрез нашите решения да излезнем от това покритие и си казваме: аз ще се облеча. Помните ли сега 4 глава? Аз ще се нареча с неговото име, но не искам неговия хляб, не искам неговата дреха да облеча. Искам да си живея с... Буквално ще бъда християнин, ще се държа за Бог, но не искам покритието на Бог. Не искам Той да ме облече с нова дреха. Ще си ям своя хляб и ще си взимам моите си решения. Но искам да ти кажа, че това, което ти не покриваш, чрез кръвта на Исус и благодата, ти няма да стоиш. Защото само покритото устоява. Ти един ден ще се нараниш, ти един ден няма да стоиш, ти един ден ще паднеш. Защото човешкото, виж, това беше временно. И Адам и Ева си казва: ще взимаме листа, ще се покрием. Да, но това е временно. Даден момент е една буря, листата ще хвърчат. Но покритото от Господа устоява. Благодата на Христос казва, че благодата на гръцки на еврит означава сила. Благодата ти дава силата да продължаваш и да служиш на Господа. И да устоиш. Халелуя! Сега, помните ли Ной какво направи Ной? Колко познавате историята на Ной? Бог му дава инструкция, но не само инструкция, но той казва: помажи отвътре и отвънка със смола. Вау! Покривай! Вижте един пророчески акт. Защо казва: направи ковчега от този материал, от това дърво, но също така искам да намажеш със смола отвътре и отвънка ковчега. Защо? За да устои, да не влиза вода. И знаете ли, църквата нищо общо няма със света. Ние трябва да бъдем покрити с благодата и кръвта на Исус. И забележете какво казва сега. Нека да видим това уникално слово. Смолата в Библията. Какво означава смолата? В Стария Завет какво беше смолата? Това е лепкаво. Нали знаете, че смолата лепи лепкаво,
водоизстойчиво, водещо, използвано за да запечата защита и за да защити ковчег, буквално, да не влиза вода, смола, катран или асфалт, в различни преводи се казва. В Битие 6:14, когато Бог говори на Ной, автоматически номер 1, може да си го запишеш. Твоето послушание покрива. И то ще устои в името на Исус. Никой не беше послушен, но Ной беше послушен. Направи така. Той беше послушен. Ама няма дъжд, ама няма нищо. Хората казват, той ли гледа пророчества, на той ли се открива Бог? Но той беше послушен. Той стоеше там, където Бог му казва. Той правеше това, което Бог. Твоето послушание означава, че ти покриваш. Това, което покриваш, ще устои. И ако не беше покрил Ной ковчега, както Бог му заповядал, и не беше послушен на Бог, ковчега нямаше да устои. И ако Бог ти дава инструкция цял вечер, как да продължиш, какво да направиш, и ти не го правиш. И ти казваш, както Адам и Ева, аз ще се откъсна листа, ще си ям моя хляб и моя дреха. Но рано или късно ти няма да стоиш. Ти няма да можеш да продължиш буквално. Защото ковчега колко време беше във водата при потопа. И семейството на Ной успя. Всички го изкараха луд, ненормален, че прави неща. Но знаете ли, в пророческото измерение, хората те мислят, че си луд и нямаш видение и не знаем какво. Но това е пророческо измерение. Той беше послушен, защото знае кой глас му говори. И не можем ние днеска да взимаме някакви решения, временни, за да покрием децата си, живота си. Не, трябва да взимаме инструкция от Бог. И забележете, направи си ковчег, в Битие 6:14 казва, че Бог говори на Ной, направи си ковчег от гоферово дърво, отдели го на кили и го посмоли отвътре и отвън с смола. Това означава покрий го. Покрий го с смола. Бог дава не само структура как да прави ковчега, но и водата символизира какво? Съд, който не знаем, че ако стане много голямо наводнение, това е, какво означава? Че това е гибел, нормално е. Наводнение, ако стават цунамита, не знаем, че може много народ да умре. Смолата е границата между живота на унищожението. Смолата предпази ковчега да не влиза вода в ковчега. И буквално покритието на Христос, който те покри с кожени дрехи, чрез сина си и чрез кръвта на Исус, смолата, която символизира кръвта на Исус и благодата, тя ще покрие живота ти, за да гибелта да не влезе в живота ти. Гибелта да не влезе в ковчега ти. Гибелта да не влезе в семейството ти. Гибелта да не влезе в децата ти. Гибелта да не влезе днеска в твоя живот. Смолата ще покрие в името на Исус Христос. Кръвта на Исус. Защо казваме, Господи, кръвта на Исус да бъде нашата протекция върху живота ни. Господи, Твоята кръв. Но знаете ли, зависи каква инструкция приемаме и как кръвта на Исус може да съдейства за нашето добро. Помните ли, когато Пилат казва, аз намирам навинен този човек, не намирам нищо лошо в него. Защо го осъждате буквално? И когато той разбра, самия Пилат разбра, че Исус е невинен, жертва. И той казва, аз се умивам ръцете от кръвта на този човек. Дайте ми един свят, умиха се ръцете на Пилат и се очисти буквално. Така че кръвта на Исус може да падне за твоето добро и да те покрие, но кръвта на Исус може да бъде за твоето съждение. Зависи от каква полза взимаш инструкция, как прилагаш кръвта на Исус днеска върху живота ти, как покриваш днеска живота ти с кръвта на Исус. Защото кръвта на Исус е свята. И забележете, Ной точно това направи. Но Ной какво направи? Той се покори. Ной се покори на Бог и покри цялото му семейство. И тогава семейството му оцеля. Ако искаш твоето семейство да оцелее, покри го с молитва, с ходатайство,
с начина на живота ти. Благославяй го. Това е твоето покритие. Господи, благославям сина ми. Господи, благославям семейството ми. Това е, ти покриваш. Ти изливаш. Ти покриваш твоята смола. Ти се покоряваш и ти благославяш. Защото Бог каза на Авраам, ти ще бъдеш за благословение. Онзи, който те прокълне, аз него ще го прокъна. Но онзи, който те благославя, аз него ще го благославям. Ние сме призовани за това. Разбирате ли, хора? Колко е важно. Ной се покори на гласът на Бог и той почина да прави ковчег. Искам да ти кажа, почвай да направиш твоя ковчег. Почвай да го поливаш. Почвай да изговаряш думи на живот. Почвай да изграждаш, почвай да намажиш дома ти с тази смола, с тази благодат, с кръвта на Исус в името на Исус, за да оцелее твоя дом. За да бъде спасен твоя дом. Халелуя в името на Исус. Ной се покори и цялото му семейство оцеля. Виждате ли колко е важно покорството? Твоето покорство също, твоето послушание също покрива. Когато се покориш, ако Бог ти казва, направи го, но ти не се покоряваш, отхвърляш смолата, отхвърляш благодата и кръвта на Исус. И после си казваме, Саул изгуби именно точно за това царството си. Бог му казва, направи това. А Ной направи обратното. Ной се покори, но Саул не се покори. И той изгуби царството си. Колко е важно. Твоето покорство ще помаже домът ти с смола, с кръвта на Исус. И сега има още едно нещо. Ной беше покорен, направи кораба, намаза се смола, отвътре и отвън. Но сега, това, което ме благослови, минават се толкова хиляди години. Идва една жена. Името е Яховеда. Кой от вас знае кой е Яховеда? Да ви кажа ли кой е? Това е майката на Мойсей. Майката на Мойсей прави един пророчески акт. Защо казвам, че това, което покриваш днес, ще го видиш наяве един ден? Това, което помазваш ти днес с твоята молитва, с твоето благословение, децата ти, един ден те ще знаят как да покрият и те също. Домът си, живота си. Интересното ми беше, откъде знае майката на Мойсей какво направи Ной. По едно време гонят деца, за да ги убият. И майката на Мойсей прави кошница. Малка кошница, като една малка люлка. И знаете ли интересното какво прави тя? Също помазва със смола отвътре отвънка. Тази кошница. И го пуска по реката, за да бъде спасен живота му. Помазаното, там където е благодата, там където е кръвта на Исус, то ще оцелее в името на Исус. Моисей оцеля. Дори да паднеш в ръцете на врага, това, което е покрито, няма да се докосне до теб. Дори да паднеш в ръцата и в царството на дявола, дори в фараоната къща, той беше защитен с кръвта на Исус. Дори да живееш в домът на врага, дори да идват стрели към тебе, при тебе няма да се доближи. Защото смолата, благодата и кръвта, те те защитават. И какво виждаме? Същото направи майката. В Изход 2 глава 3 стих. Там гледаме, че покри кошницата и той беше избавен Мойсей. Беше запазен. Това, което помазваш днес, ще бъде запазено за напред. Това, което покриваш днес, ще бъде запазено и за поколения. Това, което покриваш върху децата ти, върху семейството ти, един ден ще го видиш как ще оцелее и как ще устои в името на Исус. И ще казваш, това е моето покритие чрез благодата и кръвта на Исус.
Чрез това, което аз помазах в името на Исус Христос. И вижте, в Изход 2:3 казва, че а когато не можа да го крие вече, взе тръстикова кошница за него и я посломи. Пак с смола, с катран и смола, и положи детето вътре и го сложи между тръските при брега на ръката. И тя го пусна. И не случайно, хора. Не случайно, че това, което е покрито и помазано, ще устои. Но не само. Но Мойсей беше велик пророк. Той беше запазен за време като това. Той изведе цял Израел от робство. Това, което покриваш днес, един ден Бог ще те употреби за време като това, за да изведеш дома ти, за да изведеш жена ти, за да изведеш децата си. Колко е важно да бъдеш запазен. И Словото казва, за да бъде запазен. И къде попадна? Къде попадна Мойсей? Кой го взе? Дъщерята на фараон. И искам да ти кажа, че ти попадаш в ръката на врага ти, но всичко съдейства за твоето добро, защото си възлюбен и според Божието намерение. Ти попадаш в ръцете на врага ти и в домът на врага ти, но всичко съдейства за твоето добро, понеже си помазан. И забележете, враговете избиваха младенците, но една майка с вяра послуша вътрешния глас. Тя знаеше какво да прави. Знаете ли, когато ти се виждаш пророчески, ти знаеш, не чакаш какво трябва да правиш сега, това трябва да правя, това. Не, просто пророчеството ти не знаеш какво да е. Той действа. И тази майка не взе просто кошницата и казва, какво ще правя сега, как ще го направя? Не, тя го направи по-пророчески, тя знаеше, че Ной направи същото. Взе смола, помаза го отвътре и отвънка и пусна детето във ръката. Виждате ли, че пророческото измерение, правилният дух, когато ти си правилен, когато ти чуваш правилно това, което дава като инструкция Бог в живота ти, ти го правиш правилно. И това нещо ще устои. Това нещо ще бъде запазено. И наистина майката на Мойсей, който това направи, Мойсей беше запазен, слава на Бог. Водата пак не можа да го погуби, защото беше посмолено с смола отвътре и отвънка. Отвътре и отвънка. Виждате ли какво направи майката? Покри го с пророческо действие. Онова, което беше носител на избавление. Това, което ти покриваш, това ще бъде носител на избавление един ден за живота ти. И наистина Мойсей беше носител на избавление на цял Израел в името на Исус. Защото Бог вече беше го призовал и Бог вече беше го видял. Но това, което Бог е покрил с благодата и кръвта си, то е запазено и защитено. Но ако майката на Мойсей не знаеше в този момент как да съдейства, какво правише? Щеше да убие ничия съдба. Щеше да убие Божия план. Щеше да убие... Какво? Нямаше да има избавление за Израел. Ако майката на Мойсей не знаеше как да помаже с смола, тази кошница, Мойсей и той щеше да умре. И какво правим? Виждате ли, че това, което ние не знаем, днеска да го покрием с молитви, с слово, с начин на живот, с инструкция от Бога, един ден ще умре. Ако ти не знаеш правилно да го покриеш, един ден това, което ражда, ще умре. Но роденото от Бога, казва, трябва да устои в името на Исус. Роденото от Бога, то ще устои в името на Исус, казва Слово. Ето защо не е правилно да бъдем послушни и покорни. Когато имат паники, атаки, нещо става. Нещо става. Не веднага да падаш в паника, наранен, това, второ, трето, не знаеш какво да правиш. Но пророчески акт в тебе, послушанието, покорство, автоматически знае какво да прави. Бам, взима, кошницата правиш. И знаеш ли, когато идва съмнение, проблем, какво знае? Бам, падам на колене, вътрешната стая, моля се. Всяко едно съмнение посреща с молитва, казва Словото.
Ама нещо съм разочарован, не знам как да действам. Отвори Словото. Бог те чака. Бог ще ти говори. Бог ще ти даде инструкция. Как да направиш, какво да направиш. Ама детето ми не знам какво да... Покрий го правилно. Помажи го с смола отвътре отвънка. Нахрани го, дай го. В Божите ръце. Това е благодатта и кръвта на Исус, която ще ни покрива. И както Адам и Ева бяха покрити, също и църквата днес е покрита в името на Исус. Но, простете, но ние трябва да знаем как. И днеска тази кошница беше малка наистина. Но тя имаше значение пред Божите очи. Не беше както ковчег. Не се спаси цяло семейство. Но спаси един велик пророк, който беше носител на цял Израел. И може би днеска също така твоята кошница да бъде малка. Но искам да ти кажа, помажи това, който един ден ще ти донесе избавление в живота. Помажи това, който един ден ще знаеш, че ще има наистина добро, който ще ти донесе избавление в живота. Който ще оцелее. Смоли онова, който ще ти носи бъдеще. Смоли това, който ще ти донесе бъдеще. Който ще ти донесе добро в живота. Защото знаете ли, аз вярвам дълбоко в себе си, че майката на Мойсей знаеше, че синът и е призован. Аз вярвам дълбоко в себе си, че синът на тази жена, Мойсей, тя знаеше и за това пророческите неща, когато ние ги правим, не ги правим от само себе си, защото знаем, че един ден пророческият акт ще има бъдеще. Ще има бъдеще, ще донесе избавление. Добре, как ние днес можем да покрием? Как днес можем ние да покрием с смола, с кръвта на Исус, с благодата? Как можем ние да покрием днес? Как да покрием днес? Номер 1, това е кръвта на Исус. Ето е. Господната трапеза. В символ и в лицето ни стои кръвта и жертвата. Ето е Господната трапеза. Всеки път, когато ти ядеш и пиеш, ти покриваш. Всеки път, когато ядеш и пиеш, ти помазваш, смоляваш. Всеки път, когато ядеш и участваш в Господната трапеза, ти смоляваш отвътре и отвънка. Който яде и пие, има какво? Живот в себе си. Когато ти ядеш и пиеш, това е благодата и това е жертвата в Едемската градина. Ти смоляваш. Ти имаш живот. Ти почваш да се движиш пророчески, защото това ти носи живот, избавление и бъдеще. Господната трапеза ти носи бъдеще. Защото който не яде и пие, той няма какво в себе си? Какво? Ти не смоляваш, а ти разрушаваш. Тут ми е лайт. Тут ми е лайт. Ти не смоляваш, а ти разрушаваш. Това е. Кръвта е крайното покритие. Тя е нашата смола пред вечният съд. Знаете ли какво казва във Римляни 8 глава 1 стих? И сега няма никакво осъждение за онези, които са в Исуса Христа. Няма никакво осъждение за онези, които са в Исуса Христа. Сиреч това, което говори, ти си вече смолен. Ти вече имаш смола. Ти си вече покрит с благодата и кръвта на Исус. За теб няма осъждение. За църквата няма осъждение. Знаете ли, че църквата няма да бъде съдена? Църквата ще премине в славата на Бог. Ще бъдат съдени онизи, които не приеха благодата и не бяха смолени. Те ще преминат. Знаете ли, ние няма да застанем пред трона, ние няма да бъдем съдени, но Словото казва, че ние ще съдиме заедно с Христос. Ние ще съдим заедно с Христос, защото църквата няма да бъде осъдена, защото тя е смолена, тя е вече покрита с кръвта на Исус, тя вече е изкуплена, тя има вече благодат. Църквата ще съди заедно с Христос един ден.
Кръвта е крайното покритие на нашата смола пред вечния съд. Тя затваря пукнатините, тя запечатва ковчега на спасението. О, халелуя! Кръвта на Исус в онова време смолата, както е запечатало ковчегът на Ной, днеска кръвта на Исус запечатва нашия ковчег. Днеска кръвта на Исус затваря всяка една пукнатина. Там, където е кръвта на Исус, там, където е благодата на Христос, всяка една пукнатина е затварена. Ковчегът, вижте, погибелта, водата, погибел, тя нямаше право нито да погълне детето Моисей, но нито и да влезне в ковчега на Ной. И така, че няма как да влезне погибел, смърт, нещо в живота ти. Кога? Когато си покрит с кръвта на Исус. Когато кръвта на Исус те покрие, има жертва вече за теб, тя затваря всяка една пукнатина в името на Исус в твоя живот. Това е кръвта на Исус, както казах. Как можем ние днес да покрием, как можем да смолим днеска ние в името на Исус? Това е кръвта на Исус. Номер 2, може да си го запишете. Това е покорството. Номер 2, това е твоето покорство. Всеки път, когато ти се покоряваш, смоляваш. Ти помазваш. Покорството е много важно, защото също така покорството на Божието Слово. В Яков 1.22 казва: бъдете изпълнители на Словото, а не само слушатели. Когато ти слушаш Слово, ти трябва да бъдеш покорен на това Слово. Не само слушател, защото ти не мажеш, ти не смоляваш, пускаш пуктатини. Когато не приемаш Слово и да не се покоряваш на Словото, няма кръвта и благодата как да помаже, както помаза ковчегът на Ной. И водата не влизаше. И слушането на Слово, когато си покорен на Словото, затваря всяка една пуктатина вътре в тебе. Защото ти нямаш друго, освен в тебе, място за нещо друго, освен за Словото. А моите думи са дух и живот. И ти винаги ще имаш живот. Ти ще им правиш пророчески неща, както направи майката на Моисей. Ти ще знаеш и ще приемеш правилни инструкции, както Ной се покори на Бог и казва: направи ковчег, дори другите да не го виждат. Защото те искат временно да се покрият с листата, как Адам и Ева, но не искат покритието на Христос. Не искат благодата и кръвта на Исус. И те си мислят, че те са себеправени, те могат да се покрият, те са най-добрите. Но така няма да успеем. Ако не допускаме кръвта и благодата на Христос да покрие, ако Ной не покриеше с смола ковчега, семейството щеше ли да му оцелее? Ако ти днес си тук и не правиш това, което Бог ти казва, как ще покриеш децата ти? Как ще покриеш жена ти? Как ще покриеш мъжа ти? Как? Защото още ти не си смолен, още ти не си помажен отвътре и отвънка, още ти не приемаш инструкция от Бог, а ще даваш инструкция на децата ти. Ти не приемаш инструкция от Бог, ще даваш инструкция на някой друг. Ти не приемаш инструкция, не си покорен на Словото, ще дадеш инструкция на някой друг и да му кажеш как да живее. Имаме проблем. Първо помажи себе си, отвътре и отвънка, тогава предай го нататък. Тогава можеш да избавиш някой, който ще бъде носител на избавление в името на Исус. Тогава могат да се случат нещата правилно в живота ни. Халелуя, в името на Исус. Така, какво казахме? Покорство, кръвта на Исус. Смолата е нашето послушание в действие днешното време, което ние почваме да помажем с смола. Нашето послушание и покорство към Словото на Бог. Всеки път, когато ти приемаш Словото и се покоряваш на Словото, ти смоляваш. Да чуеш и да бъдеш послушен е като да посмолиш живота си с защита. Да посмолиш живота си с защита. Защото Словото на Бог, какво казва, че то е щит и праведност за онези, които го приемат. Словото ще ти бъде щит. Словото ще те оправдае. Но кога? Когато си покорен и си послушен.
Продължаваме как можем днеска ние да покрием с тази смола, която е кръвта на Исус и благодата на Христос. Смолата днеска символизира в днешно време кръвта на Исус и благодата на Исус. Постоянна молитва и ходатайство. В Псалом 91 от 1 до 4, ако прочетем, аз ще прочета най-важното. Първия, който казва: който живее под покрива на Всевишния, ще го покрие с перата си. Който живее под покрива на Всевишния, той ще пребъдва и под сянката на Всевишния. Защото той е покрит. Има покритие върху живота ти. Ти си вече помазан. Аз ще го покрия с перата си. Колко е важно това? Но само онзи, който живее. Само онзи, който мажи с смола отвътре и отвънка живота си. Само онзи може да устои в присъствието на Господа. Когато казваш: да, Господи, не аз на моето решение, времето да се покрия, но казвам да на Твоята благодат и казвам да на Твоята кръв да ме покрие днес в живота ми. Той ще живее под покрива на Всевишния. Живееш под покрива на Всевишния в името на Исус. Той те покрива с перата си в името на Исус Христос. Ходене в завет. Не само във връзка с Бог, но и в съгласие с Неговите хора. Чувате ли? Ходене в завет не само връзка с Бога, но и в съгласие с Неговите хора. В Изход 12:13, ако прочетем, какво казва? Кръвта ще ви бъде белег и като я види, той ще ви отмине. В Изход 12 глава какво има там? Пасхата. Ето го покривалото, благодата и кръвта и жертвата. Минава духът на смъртта, но там, където е кръвта на Исус, то просто ще го отминава, казва. Там, където е кръвта на Исус, във всеки един дом и всеки един прах намазан, синът на погибелта, духът на смъртта, просто ще отмине този дом. Защо? Защото ковчегът на Ной беше отвътре и отвънка посмолен. Разбирате ли? И когато ти имаш кръвта и благодата и протекцията на Христос е върху дома ти, каквото и да дойде, той просто ще премине, но няма да остане в този дом. Дали проблем, дали безпаричие, дали смърт. И казва, когато минава духът на смъртта, то няма да остане в името на Исус, а то просто ще отмине от вашия дом. Защо? Защото има кръв, има изкупление, има благодат върху живота ви. Виждате ли какво казва в Изход 12 глава, 13 стих, че кръвта ще бъде белега. Ето го нашия белег днеска, че ние сме запечатани, че ние сме изкупени чрез кръвта на агнето. Ти не можеш да се покриеш, но кръвта може да те покрие. Ти не можеш да правиш сам по само себе неща, но Бог чрез благодата ти дава сила и те мотивира да служиш. Кръвта ще бъде белег и като го види духът на смъртта, то просто ще отмине този дом. Знаете ли, когато Сатана дойде в домът на Йов, той казва така: ама виждам, че тук той е вече защитен, той е посмолен тук. Гледам, че има смола отвътре, отвънка, децата му, допитъка му, камилите му, всичко е защитено. Нямам, огън стои над нас. И тогава казва дявола, не е случайно. Пусни го, вика, малко в моите ръце, за да видиш да не те похули. Виждате ли, че духът на смъртта, дявола, няма власт над живота ти, ако Бог не го позволи. Не си казва, дявола дойде, сега виж какво прави живота ми. Не, дявола няма власт над теб, ако Бог не му дава власт над теб. Но когато Йов беше защитен с огън, когато ние сме посмолени с смола отвътре, отвънка, дявол няма власт над нас. Повярвайте ми.
Защото ще дойде, до дома ще мине, кръвта на Исус, белегът на този дом казва, не мога тук, нямам власт. Добре, Исусе, я пусни го малко в моята ръка да го изпитам. И ако Бог му дава правото да те изпита, тогава може да те изпита дявола. Но така, да дойде просто дявола да ти бърка в живота, никаква власт няма. Никаква власт на теб, защото ти си посмолен. Има белег, има завет, кръвта и благодата лежат върху живота ти и върху дома ти в името на Исус. Няма власт. Ти си белязан. Има кръв, има пролята кръв. И кръвта на Исус няма да те остави просто незащитен. Кръвта на Исус, тя те защитава и тя те оправдава. Ти не дей да се опитваш да се оправдаваш пред хора. Кръвта на Исус и Бог те оправдава. Чувате ли? Ти си посмолен вече. Имаш смола отвътре, отвънка. Заветът е духовно покритие, съвместна защита. Белегът на кръвта на Исуса Христа, тя е белег, тя е защита, тя е покритие за живота ти. Защото в Едемската градина Бог казва, махнете листата, това е временно покритие. Аз ще дам кръвта на жертва. Тази невинна жертва, която беше агнето, взе кожата на агнето, облече ги с кожени дрехи и това става след 2000 година. Идва синът, бам на кръста и Бог облече нашата голота в името на Исус Христос. И ти можеш да покриеш твоята голота сам, с твоето временно решение. Няма да стоиш. Няма да стоиш. Но когато позволиш Христос да облече твоята голота, тогава ще бъдеш защитен и протекцията на Христос и благодата на Христос ще лежи върху живота ти. Исус беше гол, за да днес ние да не бъдем голи. Исус беше гол на кръста, за да днес твоите и моите срамоти да не се виждат. Смолата е обещанието, единството, покритието чрез духовна принадлежност към Божието тяло. Това е белегът, това е заветът. Смолата е обещанието, това е единството. Това е покритието, което покрива единството в църквата. Това е чрез духовната принадлежност към Божието тяло. Не можеш ти да покриеш неща, но когато покритието ние допускаме, и знаете какво правим? Сестра Васки, извинявам се. Това е белегът на църквата. Аз смолявам сестра Васка, изговарям слово, моля се за нея, характер, всичко това и предавам. Аз се смолявам отвътре, отвънка. Предавам и благодата, и кръвта, предавам и Христос. И това е тялото на Христос. Ти трябва да предаваш. Ти си призован да смоляваш, както майката на Мойсей направи. Посмоли това, дете, направи му люлка. Днес какво правиш ти? Ти не смоляваш, а може да разрушаваш. Между да смоляваме и белега, която лежи, и кръвта на Исус и благодата върху тялото на църквата, вместо да смоляваме хората, ние ги разрушаваме хората. Не е призована за това тялото на Христос. Тялото на Христос е да събира частите на Христос. Тялото на Христос трябва да бъде едно. Тялото на Христос трябва да се смолява един на друг. О, брат ми, как си слава на Бога? Нуждаеш се от нещо. Христос те обича. Понякога не е нужно да правиш много неща. Една дума може да превързва съкрушените по сърца. Ти смоляваш. Ти благовестваш. Разбирате ли? Това е белегът, това е заветът. Защото Христос ще се върне за цяло тяло, не разрушено тяло, а за цяло тяло в името на Исус. За цяло тяло в името на Исус. Бъди благословена, сестра Васка. За цяло тяло. Това е духовната принадлежност към Божието тяло. Смолата днес е кръвта на агнето. Защитава ни от осъждение. Ако ти имаш протекцията на Исус Христос и кръвта на Исус върху живота ти, няма никакво осъждение за онези вече, които са в Исуса Христа. Римляни 8:1. Няма. Кръвта на Исус, твоето смоляване те предпазва от осъждение. Няма да бъдеш осъден, а ти ще съдиш заедно с Христос в денят на съда. Послушанието на Словото е защита от объркване. Когато Ной беше покорен, покорството му не го обърка. Хората казват, няма да дойде. Къде той е дъжд, толкова години няма дъжд. Сега пастора ни казва, че това ще стане. Окей,
Аз продължавам. Който иска да се стои. Ной беше покорен на гласа на Бог. Прие правилната инструкция. Какво трябва да направи? Докато хората ядаха, пиеха, жениха се, играеха, казва, както днеска в същото време живеем. Новите дни. Но в миг на око, какво ще дойде? Идва грабване. Идва смърт. Идва погибелта. Водата. Наводнение. Но когато ти си посмолен, няма да смее да влезе в твоя ковчег. Няма как. Ти вече приел инструкция. Ти вече знаеш, посмолил си децата си, посмолил си жена си, посмолил си домът си, помазани са праговете с кръвта на Исус. Там лежи Божията протекция, там лежи Божията благодат. И когато минава просто смъртта, казваш, миг на око, ние ще бъдем грабнати. Няма да бъдем тук. Няма да бъдем. Разбирате ли? Ной се покори, но беше послушен на кой? На славата. Когато ти не си послушен на Словото, когато идва Божието Слово чрез Божия човек, или някой човек те говори и приемаш Словото на Бог, казваш, се покорявам. Това е Божието Слово, той не говори от себе си. Окей. Приемам правилната инструкция. Послушен съм. Хората нека си говорят. Хората го изкараха луд. Но кой беше накрая луд? Питам вас. Кой беше лудия накрая? Ной или хората? Естествено. Защото Ной казва така, че всичко съдейства за добро. Онези, които са в послушание. За онези, които се покоряват на Словото. Всичко ще съдейства за тяхното добро. И знаеш ли какво казва друго Словото? Че онези ще се посрамят, които отхвърляха Божието Слово. Който презира Словото, вреди на... Който приема Словото на Бог и чува думите ми, ще се оприлича на... Подайте слава на Исус.